Когато 521 човека се събрали да гледат един човек. О, брат, да! Просто вау! Е, оставете по шкала така. Кой ще кара? Чай са. Монстра, къде? Искам монстра да ми е капитан. Капитане! Айде! Уху! Давай! Аз качвам отгоре! Качвам се отгоре, отгоре ще ги пукам. Let's go! Let's go! Не също тук не е много добре. Та нова карта. Не знам, брат. Аре някой да кара? А така. Чайте, застана отпред. Искам на отпред. Не мога да го прескоча! Защо съм толкова редък? О, да. Леле, по-леко! По-леко, че се обърнем. Ау! Ти си дълан. Стой са. Трябва да си взема оръжие. Оставете ми едно поне. Колко ми оставихте? Добре. Повече от едно са. И бронята! О, армора! Взеха ми армора. Дем! Ай, искам да бъда при монстра. Монстре! Wait me! Уху! Добре, тук съм, давай. Let's go! Ама той е корм, защо се хвати толкова много, бе? На кой космите, бе? А, на героя ли ми? Не! Героя ми се още като йети по гърдите. Така. Аз знаете ли какво мисля да ги целя от тука? Не знам, е така. Задърва, мерси за лута, бро! Ей, шибача, изнава оф, дарадар. Абе, защо кораба ни е толкова наклонен, бе? Защо, бе? Как караш, монстъре? Как караш, гадино? Твърде далече за да ги целим. Твърде далече за да ги целим. Охо, един вече глътна. Охо! Леко. О да, горе съм. Не! Какво стана? Защо потъна? Не мога да видя. Не мога да видя какво става. Един е долу. Остави ми го. Задъра, приятел, че е на Франкенштайн, чути какъв си. Той е другия, Тутанкамон. Това детско съм го забравил, мале колко съм го гледал. Само че не помня как се казва. Нещо историята на Тутанкамон ли, нещо подобно беше. Монстъре! Къде си? Капитане! Айто те, добре. Чакаме сега. Тутутутут! Давай, потегляй. Ох, чакай. Давай, всички сме скачили. Потеглихме! Радецки потегля. Руновете ще станат 6 на 9. Няма как 6 на 9. Здрасти, Васе! О, чичотишката е тука! Всички избурни аплодисменти за чичотихомирката! Така. Сега да видя къде да замина, че... О-оу. Значи аз се притесявам да не ми свършат амулиците. Оф. Няма да е зле да се доближим. Защо се забави с стрима? Защото казах, че стрима ще почне по-късно. Доближи се до тях, бро! Монстъре! Уху! Много се отдалечихме!
Нали каза, че ще прави сервер за хората, стрима се лубете, ще имат ранг. Да, казах брат, ще го направя този сервер, ама ясно сам кога. Какво да направя, че нямам време. Чакайте, чайте да се кача да си зареда муниции. Така. Време за презареждане. О, фак. Тук е много далеч обаче. Не! Не! Паднах под кораба, фак. Ох, така го паркира, че... Все едно си инвалид, брат. Айде, качвай се. Така, нагоре. Като пират си, ле. Е много ясно, бе. Чай са. Проблем е, че... Господин монстър не се научи да паркира. Сори, потегляй! Да презаредим. Да се напомпам с амуници. Ох. Добре. 700 и някого. Така. Време е да потегляме, пичове. Let's go! Давайте. Димитри! Айде бе, сука, блят. Тръгвай. Имаме 5 минути! А само Еди шипаче е загинал. Еди! Брат, нали ги шибаш? Защо теб те шибат? Стави позор за името ти. Пу! Така. Някой няма ли да подкара? Кой ще кара влака? Да викнем Терито да ни кара влака. О, чу, Тихомирка, супер брат! Значи се видим. Охава. Оле! Обкръжени сме! Помощ! Трябва да мина някъде назад. Че отпред най-лесно да си глътна езика. На този кораб има някой, който е самотник. Оцели го в главата веднъж. Така, време да го превземем. Ох. Добре, давонката го уби, браво, давонка, браво. Изнасилването е тотално. Yes. Аз опитвам да сваля капитана. Капитанчето! О, тука нямам видимост! Назад! Бекъп! Тук е по-удобно. Имам поне видимост. Разбих им главичките. Охо! Там долу. Чайте. Много лошо се завъртя. Чакай. Много лошо се завъртяхме. Няма, не ми стигат куршумите до там. Карайте! Айде де! Монстър загина. Е, какво са аз да карам? Ми, то друго не остана като гледам. Само да не ме продупчат докато карам. Само това ме е страх. Да надуя клаксона. О, започнах да умирам. Няма да мога да скоча до там. Тям. Капитанчето! О да, асистът! Капитана вече го няма. О да, лудя! Още един асист! Ооо, още един кил! И това е раунд уинър! Супер! Колко рунда е това? Ами... До 4 рунда си играе. Ние сме спечелили 2, така че ще има още 2 минимум, ако спечелим и 2-та. Така, дайте ми още много. О, моля ви се, една жилетица, плиз! Ох, взехте ми ги, бей!
Не, моята посредата. О, добре. А, живея. Айде всички на една лодка и да потегляме. Ще има и Майнкрафт. Не. Ох, ще ми откъснеш главата! Фак. Спечелихме три. Три ли спечелихме? Не ми се вярва да са три, не знам. Потегляй, бе, какво чакаш? Давай, газ до дупка. Кой се качил, качил другите, айде! Бабай! Не му сме. О, ма гъ! Найс фейлс! Да. Чайте, това искам да си го смена. Как се сменяше, бе? Voice chat, highlight player. What? Някъде от тука беше, мамай, не може докато съм в... джоб. Не! Не! Е, не ще бачи на мен изнасилвай! Ох, педофил мръсен. Нечисто кръвен такъв. Давай! Сипи, бате! Ох, започнах да ги целкам. Ама, монстър е, много се отдалечаваме! Монстър е! Вече няма как да ги оцеля. Няма, то вече куршумите не достигат. Трябва да се доближим. Дай назад, ей! Няма смисъл да си хъбва патроните, ама... един от нашите обаче... си даде багажа. Чайте, качи се. Стой! Стой да заредя. Ще успея ли да се кача? Ааа! О, да! Йес! Йес, успях! Не! Не всичките! Не! А, взех само едно. О, да ти шибам и... трябва взема още. Ще изчакаме, де. Капитана е просто... Ужас. Вика, капитан е прост. Ами, след колко време ли ще се спаунат? Аха, започка. А сега да ви вида. Ти си същия, му вика. Айде, потегляме, давай. Го. Е, паднах във водата, дем. Пичове, не ме изоставите. Не, шакайте ме. Аз съм вие ви питал, не трябва да ме оставяте. Как паднах, бе? Това не мога да разбера. Що му оставихте, бе? Айде, той монстра. Еди! Спри да шибаш, брат! Поне веднъж се сдръж. От кой сайт са лутовете? Долу под стримчето мога да ги видиш. То се пише лутове. Давай, каре. Това ли е монстъра? Я да видим. Дап. Еми, той ще е сам капитан на своя собствен кораб. Екипаж точно от 0 човека. Един единствен капитан и това е. Дай, докато са горе. Там са най-лесни. Той също иска да си има собствен кораб, а? Май така ми се струва. Айде да го надупчим! Дай му! Асист! Как асист, бе? Дем, изсъхни! Когато корабът се дига, се виждат главичките, рекичко. Той е май някъде във водата или не знам. Карайде! Брат, какво застана тука? Добре, че бра се прати лутно, не зидам и трябва да си изчака. Аз какво да направя? Оу! Не мога да се движа. Защо?
Удият го напълних и то много го напълних. Един... Ах! Бъгнах се! Пичове, не мога да виждам нищо от вас! Не знам какво правите, обаче... Ще умра! Ще умра! Не! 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 О! О! Скри се! Чайте да ям! Ям! Снахчета! Аз имам боди армор. А така, готово. Това почти го изядох. Трябва някой да го подкара този кораб. Трябва някой да го подкара, понеже не се получават нещата. Айде, изяши го, той пич във водата! Потегляме! Лов за теб да ги разбиеш! Лов за теб просто също! В момента, в който настъпи гъста! Просто, просто! Умрях! Умрях! Не! Не! Най-опасно да си капитан. О, я. Почти го бих тоя пич. Уу, я! Мерси, вчера, бро! Няма ги, не се показват. Не ми стигат куршумите до там. Четиридесет секунди. Е, тук горе има. Тук горе обаче не се показват. Ето го! Не ги достигаме вече. То течението ги откара на майната си. Гадната водица. О, боже! Ноп, не се достига там. Чайте. Не, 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 не! Не трябваше тук да е, но нищо. Давай. Обърнах се. Леле, боже. Чайте. Ей, свърши! Какво? Раунд уинър или матч? А, я да видим. Раунд лузър. Опа! Заблях се. Взех само 150 и... няма 100. 100, кое нищо не мога да направя по принцип. Снел лайка, бичо, той е с моята тениска предната. Стига си. Чакайте, с толкова амуниция аз няма да тръгна на битка. А, така по-става. Окей. Мае, то с надува, баси. Гери, пребих се заради него. Пууу! Това армара ми се свали половината. Стига си свирил и потегляй най-накрая! Кораба няма да се кара сам. О, боже! Давай, като не ще да тръгва, да не тръгва са. Бум! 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 Да си направя аз. Имам 2 милиона, браво, аз имам почти 4. Нека те е яд, нека те е яд. Брат, сам иди максимално близо до тях, просто... Факай ги! Направо изнасилване. Къде да се скрива? Брат, прави ми такова. Скривалище, ай давай. Ама карайде, карайде, защо веднага тръгваш да замахаш? Ага. Потегляхайте! Не мога да ги луча. Асистах някой. Спри, спри, спри!
Е, аре да, аз ги свалих повечето. Асист. Как асистове себе? Айде майна, умирай! Асист пак! Не! Ударичихме се. Назад! Монстър е назад! Ударичихме се много! Не. Вече кошумите не... Корабът ми ще потъне скоро. Ужас. Не, няма шанс. Трябва да се обърнем. Няма ли задна тоя кораб, бе? Така като гледам, няма задна. Трябва да обръщаме. Окей. На това не моля да се кача тука. Да вълне. А, качих се. А на това? Ще изпадна от кораба, ужас. Колко станаха? Е, 4 на... Охо, доста. Колко? 4 на 6. Ами трябва да ги бием. Един обаче от техните е там. Колко сабскрайбер имам, ще чичам и не знам. Някъде към 50. Ще има ли състезания? Ще видим. Асист, ето отново! Аз съм асистал на абсолютно всички. Пази се, не виждам. Айде оставете един за мен, де! Не взимайте всичко. Е, асист! Той пич няма как да го цели между това, май. Или има, ама много трудно. Покажи се, де. И пак ще ми го асистат, нали? Чай са. Не. Нещо почва да мига. Къде си, бе, брат? Не знам. Там ще дойде. Ох, ама то... О, да! Най-накрая аз да убия някой! Най-накрая! Така. Потеглям. На една експедиция. Господин Лестър. Вдигни, бе! Добре, той скочи също във водата. Колко по-тъпно нещо можеш да направи? Не го знам. Бързо! Нагоре! Добре. Ей, сега стана опасно. Битката. Едно в едно. На корабът. Кой ще победи? Къде си? А той не е на кораба. Ей, сега ще го гръмна. Оооо, да, презех го! Уууу! Матч уинър? Раунд уинър. Челим да е. То трябваше да сме спечелили, по принцип, обаче... Rockstar решиха да ни дадат загуба за ония рунд, дето... времето се забави. Монстър е, още сега, брат, ти казвам, после пускаш дед матч. Ако имаш. Ако не е състезания. О, като засвири направо ми надува главата. 30 мина едно нещо. Еми, какво? Проблем ли е? Кой това, бе? За кое говориш, бе, хазарта? Ужас. Като някой дебил. Те още не са тръгнали. Паднаха във водата, май. Не знам, на мене ми бъгва... Бързо! До нигдя кораб! До нигдя! Човек, трябваше до нигдя! Ох, спри да свириш! Давай до техния, да се кача горе! Ах!
Няма кой да чака. Трябва да действам сам понякога. Риск губи, риск печели. Рип Шадоу. Не е Рип Шадоу. Или ще стана герой, или ще стана за смях. Край! Чека всичко. Даже и бронята. Добре, аз хубаво, че си имам в мене си. Чай са. Не стак бе, боди армора, така. Упс. Айде някой да кара, някой кривак да кара. Нека щупа прозорците, за да бъде по-яко. Гангста стайл. Айде потегляй. Дай, каквото ще да става. Да мрем. Тука моля скача. О, да. Е, тупа го прескача. Не! Преплето крака! Holy fuck, бъгна! Тя на всички ютубери ги мрази господи. Ужас! Я пак! Назад! What the fuck? Не, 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 не! Оле боже, радупчика ме! Тука стана много напечено.